казвам се Вяра и вие сте с моя канал. Днес съм с моята приятелка Ванеса. Здравейте. На улицата сме Махар, преброим се чрезте. И ще играем на Чъби Бъни. Обаче са женерани балони. Да, защото нямаме маршмелоу. Съжалявам, че гледам така си на око, обаче ми пече от среща, пък на Ванеса и Ясянка. И да. И така да започваме. И започваме. Да, нека започваме. Отворихме ги. Мен ме е страх, защото виждам това. Мен ме е страх захар или соли. И да. Нека започваме. Нали знаеш, че не трябва да се дъвчи? Съжаляваме, видяхме на момче. Не знаеш, че не трябва да се дъвчат. Так държиш в устата си. Чъби бъни. Трябва да кажеш чъби бъни. За кой? Чъби Бъни. Нека си игра чъби бъни. Да. Чъби бъни. Чъби Бъни. Чъби бъни. Чъби Бъни. Чъби Бъни. Чъби бъни. Защото не станат. Чъби бъни. Чъби Бъни. Ето го нататък. Огненко гадно. Аз се отказвам. Не мога повече на цялата ми уста се нафълни. Сега беше ключ. Чао!